да се видят центровете, да се вземат всички мерки. Разузнавателните, контразузнавателните служби много внимателно трябва да се изпратят на терен хора, да имаме от първа ръка на минутата информация. И вие там на южната граница КПП-тата усилвате, каквото ви е необходимо, всичко даваме. Допълнително Боцев е в готовност с силите с специално предназначение. Да се надяваме, че няма да стигаме до такъв вариант, но всичко трябва да се проиграе. Това, което днес докладвахме на министър-председателя, е готовността и на полицията, структурите за сигурност и българската армия с предварително разработените планови разчети, които имаме за взаимодействие, при нужда да се реагира и с по-засилено присъствие. Към момента имаме усилени дежурства от гранична полиция. Допълнително съм разпоредил да се засили присъствието на жандармерията, която от петък провежда специализирана операция в малките населени места в граничната зона.